я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало. Значит, сбудутся мечты, небеса с тобой плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь, прочь все муки, лучше мамы не найти подруги, Бог храни тебя. Как люблю твои я, мама, руки, ты обнимешь, прочь все муки, лучше мамы не найти подруги, ах, Бог храни тебя.
Куплетеш мені? Ні, треба парички. Ні, треба парички ось. Дай ми. И златко, и дрехи всичко даде ми. И ето баба сега дава 100 лева да си купува пак голями рокли вече. Дади баба, айде моето момиче. Айде баба. Оди на баба Хрисалица. Айде моето момиче. Айде моето момиче. Взем. А така. Чакай! О, много лоша, нашето момиче. Тя жалко, че не е.
Това помислихте ли? Или това? На моята внучка. Не, той е така. Може да се върши. На ръкто. Тя ти се в Англия. Здраве, чакай! Тя ти се в Англия. Снимахте ли? Вземи късно. Снимахте ли? Пирпо е готов, мога да го прашам. Боли пака, мама, аз ти не имам бачето. Нека на второто да може да те покажем и на второто, коя баба си. Да. Коя баба прави пицата на първото, да те покажем и на второто. Да. Айде да сте живи. И бебето, и ти, всички ти. Такава ни и на децата. Айде! Ели, Исо, стана ли манджата, баба? Еми, що майстор га прави? Ще стане. Ами, още една маса, да дойде за другата маса, да седи там пак. Маса има ние кашуни маса. Ето, айде и шитачките тук да снимаме. Чакай ли нашата момиче порасна? Порасна нашата момиче. Айде да, жива и здрава. Тя спи? Спи, заспа сама. Кому нашата момиче? Сигурно. Василке,
Кама нека. Тя ще е една си любим дръжка. Обляка на същото ни детска. Стой ми, да, я айди да е жива и здрава момата, да расте. Жива и здрава. Да е хубаве. Маха е хубаве. Ох, чистина. Жива и здрава, да. Вечно да си с парички и да си здрава. Ти що ли черпиш? Моето момиче, дръж хубаво сега. Чакай сега, не дей бързо. Да си купи бомбони. И гати. Ами, вземи си едно. Айде, чакай сега. Айде, багаж няма чето. Тие парички да ще трябва. Де да ги оставя? Тук вътре. Айде. Ето. Айде. Да, жива здрава за много, много години. Ще да черпиш бомбон. Стань. Отивай на там. Айде. А така, там ще застане моите момиче. Ето те е много. Мерси да си жива и здрава. Айде, дай ни бъдем се. Вижте как е? Тя спи, тя спи. Заспа тя, омаля, тя не спа цял ден и заспа на ръцете. Вземите си бомбони, дете. На нашата кака чепи и отдай бомбони. Не, Алла, Андреан, дръжда си милата ви камера. Румяна, Руми, ето писай ми името на стената. Румяна. Много голямо може да стане. Нашето момче е Румяна. Хайде, гинкати, баба. Не е важно. Да, да, сма. Здрави, здрава. На другата баба ви кръсти. Нека, нека. На баба Румяна. Нека, няма лошо. Хайде, моето момиче да черпи бомбони. Чакай, отивай там, моето момиче. Хайде, да, жива и здрава, да порасне и да стане голяма бомба. Каква ли да кажеш, мам, да свикърват още бомбони да ми докарат, като излизаш? Ще кажеш, какво става? Той тук вът. Хайде, да, жива и здрава, да порасне. Хайде, телто кисасти ли сте здрави? До година чао, да, телто ми. Жива и здрава. До година чао. Ицо, да донесем още бомбон да си пеме в хладилника вън. Айде да си купи червило, червило. Къде ставаш? Ей, вътре, вътре. Тя не си е в кошарата, тя заспа на ръцете. Бъде, бъде, бъде. Взими си бомбонче. Взими си бомбонче. Тя заспа. Тя заспа на ръцете. И всичко. Плачи, нашата плачи. Плачи. Плачи ли? Плачи, заспа на ръцете. Плачи. Сам си го мога чук. Скакай ти нашите шефа вечерта. Уе, заспа. Вземи бомбон. Вземи си бомбон. Вземай. Ани, дай. Тя като принцеса, айде ми жива и здрава, по порасна драма. Вземи си бомбон. Само бабата е. Само бабата е. Той, ако се напитиш, но...
Еми някъде, лошо няма. Само после дали имаш бъл. От къщи, че тогава. Балуния си няма да ми хорка. Е, балуния, че тук има Как это получилось?
Лигамиците, къде да ги слагаш, баба? Да, жива и здрава, мое момиче! Не на годинката повече! Сега аз мога ти да ги бъдам? Вземи и дръжте. А? Вземи и чанта да мога да ги слагам. Няма страх. Дай, дай да го сложат. Дай чанта. Ето, тук вътре има нещо. Айде да живе здрава. Румито. И да слушам. Айде да си ги пици, ги знаеш. Дръж го хабо. Сакин бе, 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 бе! Роклички си взял. Лъжичка за чиника. Кажи ги, ере. Ето, какво сте на това? Остай го тук. Остай го ляло, си има тази очичка. А, чиника с купичка с лъжичка ляло. Чакай, му. Една щипка ще ми даде. Ето, ето. Айде да е здраве и живо. Живо и здраве, мое момиче. Да порасне прямо. Ами, ще си дадо си. Как излезе? Чакай, ще да ти я сега. Тя много лоша. Плака, че сега заспава. Чак сега заспава. Чай на лева. Е, надежда са ръката. Чай на лева. Ще забудим сега. Няма нищо да ми. Чакай, аз ще го правя. Един глас да бъдем. Сега ще снимам и дай да бъдем. А сега като учим. Чакай да бъдем. Айде, Бори,
Ето две не се виждам много и се спиме. Ромтас тогава се спа. Две не виждате. Е, най-нищо да трябва да разбере. Чи Ани, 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 аз викам къде си. Ани, ела да се снима. Ред на другите, знаете, влизи. Ани, не беше това, да трябва да ви гледате. Да, да, е там, да ни ти пречи. Тя ни да вими и се тя да събираме. Вземи ти голями къпези. Само ще изчакаме една минута. И майка ти още на Здраво, момата да и са радвите много.
Thank you.
Има ли още изпити? Ами, да си не я, Ние ще искаме, няма страх. Добре, хайде. Те си искам.
Значи, там една жена, гледката би слазо. Кого си Катя? Ти ли си? Нет. Чакай да ти се покусуваш и не клони. Не ти Ето ги моите момичи. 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 Ето
светло. Наредихме дрехите на баба Румяна. Че си чу името, всичко от нея. Да са живи и здрави и бебито, и бабата да може да се гледат. Халата не може да го направи. Да, да видим, Ще каже, тамо, малоша, тамо, малоша. Не, ще няма, бабо, плачеш? Няма. А мене си кама, кири ми яко, потата му, ки ми яко. Няма, бабо, плачеш. Къде е тази? Няма, бабо, плачеш. Чакай, ме хвилича, бабо. Чакай, сега ще... А, тема, бабо. Бабо. Само те, че те слуша. И слушаш, бабо, и ще кажат, много лоша, много лоша. Няма плачеш днеска, добре? Обещаваш ли? Настиди. Обещаваш ли? Днеска няма да плачеш. А, така. Няма, бабо, плачеш днеска. Няма, бабо. Днеска няма гости. Днеска има гости. Чака Таня да дой. Таня чака да дой. Хайде, на румето една полило да залози. Да, живе здраво, моето момиче. Де столчите са? И на столче да сяда. Ето, на руми. Чича. Е, Таня! Е, ти си Сашка. Ами, ти? Няма малко, Чичо. Няма малко да този Чичо. Не знаеш къде ми е дал. Прекъм. Ява така да те видим. Пак падък. Ява така малинка момиче. Руминка. Плака ли не е? Не. Те не е. А, при си сигурно, никой нам не видим. Пака. Абе, рока искате малко. Тепни малко. Малко, бете. Гледа. Thank you.
точно, точно, точно на моето място. Точно! Се се смее с нами. Той е толкова вътре, и сега ще стоям на ръцете. Ай, сега пък се друга рога година. Аз пич ти свършава, си отида, и аз тогава ще мина. Принцесо, да си жива и здрава и червена, да растеш здрава и да радваш мама и тати. И по тебе, дай Боже, още едно тук момченце да бъде. Та разривам, бари. Купиш? Пампири, Ти си смееш ли, тати? Чакай. Иди, говори си на тати, а?
Гледи се на тази. Ти ли му муно? Ти ли му муно? Тати, кажи. Кажи на тати му. Иди как гледи се. Ох, ти е по-ско. Ти е по-ско. Да ни е жива и здраво, моето момиче, да ни радва много. Тя е нашата принцеса, нашата слад. Да, моето момиче. Ай, моето момиче, си жива и здраво и да радваш тати много. Но много да радваш го тати. Добре, моето момиче. А, добре. А, Костя, а кажа? Кой ще кажеш ти на тази? Кой ще кажеш ти на? Тя дълго чака на бебенце, наша принцеса. Дълго чака на тази принцеса ти. Има я. Виж ме на тази си? Не са мои думи. Да, шмей си. Езика, езика вади там, мисля.